инстинкт ни ви помага да оцелеем. Тогава хората не са имали хубави домове, където да живеят. Тогава е става въпрос за оцеляване ежедневно, ежечасово и ежеминутно. Да кажем следния случай. Имаме физически стимул. Къде се случва този физически стимул? Примерно нападани лъв в саваната. Вървим си и се оказва, наблизо чуваме рев на лъв. Знаете, че лъва е по-бърз от нас. Какво се случва? Първо, къде се случва това? Къде случва се вън от нас, случва се в околната среда? Какво? Значи в този момент, в който чуем рева на лъва, значи това е познато на повечето от вас, се активира въпросния fight-or-flight инстинкт, борба или бягство. В резултат на него в тялото ни се изливат при това в доста големи количества всички стресови хормони или поне основните от рода на адреналин, норадреналин и кортизол. Както каза Иво, една от техните функции е да пренасочат кръвта от предната част на мозъка към задната му част, която е старата, която е отговорна за инстинктите, предната е отговорна за креативното мислене, и от вътрешните органи към мускулите. Т.е. в този момент ние ставаме един вид животно, което се води от инстинкти и чието физически способности като сила и мощност са много по-големи. Целта на това е да оцелеем. Значи, имаме fight or flight. Няма да ви пиша какво се случва с... Значи, мускулите ни получават по-голям потенциал в този момент, в следствие на този инстинкт. Умствените ни способности намаляват. В нашето ежедневие, както каза моя колега, в повечето моменти ние действително се намираме в състояние на борба или бягство. Да, не е толкова ясно изразено, колкото при атака от горско животно, но въпреки това дори малки нива на адреналин и на кортизол в кръвоносния поток предизвикват намаляване на притока на хранителни вещества към мозъка и увеличаване при насочване на тези хранителни вещества към мускулите. Значи, освен че способностите в този момент, способностите на предната част на нашия мозък се намаляват, в нашето съзнание ние започваме да виждаме света по малко по-различен начин. Значи, ситуацията е аналогична. Да кажем, психически стимул. Не е нужно да има физически стимул в случая. Нужно е само една мисъл. Защото принципно мозъка не прави разлика дали нещото, което е пред очите му, дали е част от нашата фантазия или е нещо, което наистина се случва пред очите му. Нужно ли е да си помислим само за това как няколко наши приятели са ги уволнили от работа и как нас също може да ни уволнят от работа, защото е криза. Нужно ли е да си помислим как вчера професор е скъсал половината студенти и как днес и нас може да ни скъса. Значи това е доста често е достатъчна причина за мозъка,
за мозъка, изобщо за цялото ни същество, да се почувства заплашен. Разбира се, от това няма да умрем. Но да кажем, че телата ни и мозъците ни все още не са еволюирали толкова, че да различават стимули, истинските от имагинерните стимули. Ето сега, пример, мисля, че може да ни уволнят от работа. Страхувало мисля, че могат да ни уволнят от работа. Къде се случва това? Това се случва в нашата глава. Какво страх от уволнение? Значи това, което последва, е малко или много абсолютно същия инстинкт и същия механизъм се активира. Ностраме се, ставаме хиперактивни, почваме да мислим повече, използвайки да мислим силно казано. Осланяме се повече на инстинктите си, а нашите инстинкти са създадени, за да ни помогнат да оцелем в околната среда. В момента света е друг. И в случая, това, което се променя в гледната ни точка, е следното. Понеже нямаме около себе си враг или стимул от околна среда, от който да бягаме, но въпросния орвали бягски инстинкт вече се е активирал, ние започваме да виждаме света по по-особен начин. Или по-скоро започваме да виждаме нещата, които биха били опасност по някакъв начин за нас, или започваме да забелязваме тези неща и нещата, от които трябва да оцелем. Всичко останало остава на заден план. И в такива моменти, както каза Ивайло, е важно да обърнем сменим перспективата, възможност да деактивираме този меридиан и искаш ли да продължиш? По същия начин, по който когато сме в режим на борба или бягство, кръвта е в мускулите. По същия начин има енергийна система, която е активна, когато кръвта е в органите. И тази система има изключително много наименования, понеже много цивилизации я познават. Термина, с който ще наричаме днес, ще е лъчисти енергии. Лъчисти енергии са енергиите на положителните емоции. Обич, ентусиазъм, всичко, което ни кара да се чувстваме живи също. Това са енергии, които нямат място в тялото. Това е системата, която е най-силната, с която най-много можем да свършим в света около нас. Платира и малко или много отговаря за оцеляването. Но чистите енергии са системата, с която се развиваме, с която ставаме по-силни. Да кажем, ако имаме най-елементарното нещо, ако имаме болен глезен, искал че ли сме си глезен. Едно нещо, което можем да направим и което доста New Age системи казват, неща, които са популярни на Запада вече и на нас, е, че можем да се фокусираме на този глезен и да му кажем благодаря ти, че ме носиш навсякъде, благодаря ти, че благодарение на теб мога да отида там, където искам, да се видя с приятелите си, да отида на работа, въобще да толкова много неща, благодаря ти за всичко това.